Okay, dobre. Crewmate, čo je? No je? Da, crewmate, okay. Taká, ceja, ja taká burs, čakaj, da si napravím taska. Taká. A my, az prosím, je taká lekičku šti, o? Tak, še vent, no. Imam task for... Dve? Ou, a se macham. Nejakuj, ou, o. Še toľko brzo robiť. A vieš brzo? Kde je tiaľto? Значи тялото е около... Значи, ляво на weapons, да. Горе-долу на входа на кафетира от към weapons. Бих клиърнал Тома, може би. Аз клиървам ванката, че го видях. Защото не виждам смисъл той да седи на листата, като го бил. Значи, всеки къде е в момента? Аз се тина в медбейсбан. Съм security. Аз чакаш Shadow Fox там да му убие, честно да ви кажа. Не вярвам, че да е там. Пак е Shadow Fox, аз съм сигурен. Да, аз за трети път ли? Аз те мисля, че... Еми да, колко толкова? Трети път е много малък шанса. Ага, за него винаги има... Съглушен, брат, горе... Тук вече си със... Какво? Кои сте от дясно? Аз и Тома. Аз бях security. Кой си ти? Идох в админ и support на security. Че ми гласовете ви бъркам още. Аз и Shadow Fox бяхме дясно. Значи аз отидах към Navigation, Shadow Fox тръгна нагоре към Weapons и там откри тялото. Според мен няма смисъл да убил мула, тъй като може да убием. Аз за ванката и за тина, че двамата тръгнаха към Medbay. Да. И ние сме clear, бе. Ние сме си... Да, бе, това отидах към тялото. А, защото прекъсна. Чакай малко, кои са clear? Ванката и тина със сигурност тръгнаха на такова. Ти каза, че е в... Ма те могат да вентнат от електрикъл в навигейшн. Не сме вентнали, защото се сканирах, брат. Аз го гледам. Ааа, окей. Еми, добре. Използваме някакъв, използваме един мод, брат. Червения къде е? Червен? Алекс? Някакъв админ и после... Ай, да порна. Да, беше в админ преди, аз се порна. А Терек, ти къде си? Отидох в админ с Алекс, мисля, че беше. Видях това и стъпих на вент и съпортнах в реактор, отидох в security и репортнах тялото. И след това в Navigation и обиколите на лапни, нали? Не, в security репортнах тялото. Да, добре. Да. Не знам. Друга информация. Не знам, нямам достатъчно инфо, аз кипвам. Аз имам само два съспекта. Аз май имам скан, не съм напълно. Нали, то буквално като вентеш от едно място може да се телепортираш, ако искаш да, в security. Да, всяка, буквално да, рандъм, няма значение кой къде е бил, просто. Да. Буквално прави си кил и изчезва, това е. Да, да. Окей, okay. Аз отивам да оправя светлините набързо. И се чуда, какво искам да правя торунт? Да оглеждам за хора, които ще убиват. Оу, Тома, здрасти. Оу. Оп. Така, тук ще направя таска. Бум. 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 Кои са тук? Чорти Булет и Алекс. Не знам колко ми харесва това нещо. Набързо ще вентна. Така. Не знам защо всеки път до сега. Два пъти съм вентнал. И двата пъти ме телепортира в дясната част на мапа. Толкова ли много иска да отида в Navigation? Тук имам таск. Vent no. Бум, окей. Някъде? Някой? Те са направили кил? Знам, че някъде ще има кил. Ще видя security. Ванка, помислих, че вентнам, аз какво са? Не, аз вентнах. Да, има пусна в Navigation. И влязо в долния вент на Navigation и ме върна в security, брат. Аз забрах, че са, че мога да вентиш. Чакай, това е било Double Kill? Адро и Тина бяха с мене, оставя ги в реактор, значи може да е Тома. И още и Розов май видях в това. Аз отидох в security. Ама къде намерих тялото? Чакай, къде намери тялото? В Electrical при копчетата, так му да правим. Значи не съм сигурен. Иначе остава Фокса и... Значи аз... Кво направих торент? Значи... Кво бях направил? Май...
Чакай, помня, че от някъде се телепортирах към Navigation, направих си листа в O2 и след което отидох да направя Divert Power в Weapons и вентнах и сега съм в Security. Не, вътре в Security, ама влизам в Security в момента. Абе, два пъти през един и същи вент не мога да вентваш, нали? Не можеш, не, да, защото същия вент. Време. Аз отидох горе при Weapons, там също има вент. Колко е кулдауна за това време? За никакви дема, трябва да изчакаш. Мхм. Еми... А има ли някаква подредба как се вентваш те вентове или не? Не, няма. Yeah. Рандом. Пускате рандом. Да. Напълно на рандом. Не знам. Тук сме 7. Алекс още е жив. И Терейка също. No, добре. Аз скипвам, но... Искам да кажа, че ако умра и Алекс и Терика все още са живи, има голяма възможност да са телемата. Чакай, защо твърляш рандом Терика? Е така, просто имам suspicion. Окей. Okay. Лек suspicion. Трети път импостър. Да, окей, окей. Що му смяташ? Ама сега като умра от теб. Не са малки шансовете. Окей, okay. Отиваме да оправим. Допреди малко казваше, че не са големи шансовете. Както и да е. Отивам да си оправя лайт. Кои са тук? Червен и оранжев. С кой искам да седа? Значи тук... О! А! Сериозно ли? Тук ще ме телепортира. Окей, ще си направя в реактор таска. О! Окей, това беше най-великият трол. Мерси игра. Тук поне имам таск. Така. Оп, телепорт. Пак ли ще ме телепортира тук, бе? Очаква да ме телепортира в админ или в кафетира. Оу. Да, Терик. Защо видяха анимация, която влиза? Защо видяха анимация, която влизаше? А, не. Телепортнах се там. Ой, ванката му. Да, видях, че са телепортна отначало, обаче после видях анимация, като стръгна да се връщаш. Чакай, кога мога да потвърдя аз? Бях в Electrical и вентнах и се появи горе в Medbay. Не знам, аз не съм виждал никой при мен. Трейка е излязал от вента? Излязал от вента, обаче после влезна пак в вента и видях анимация. Не, портнах по принцип няма анимация, нали? Да. Няма, да. Ами... И не можеш да вентнеш от същия вент. Да. Окей, и друга трябва да е Алекс. Чакай, защо мене? Защото видях анимацията. Нали ти казах, че мога да вентваме. Буквално ванката ме видя как вентах и веднага се показах при тебе. А, не съм виждал аз нищо, брат. Аз Ванка, бяхме двамата в електрика. Чакай малко. Искаме ли да го вотнеме сега? Веднага? Ванка, бях и да рискуваме, ако не е той. Може да си бил с мене, ама аз не съм те видял, брат. Не съм те видял. Просто видя, че попнах на вента. Значи, аз... Да, видях, че попна на вента, после видях как влизаш пак във вента. А по принцип няма анимация. Няма анимация. Аз мятах, че е Терика, защото той прави... Импостерите могат да вентват. И то колкото си искат пъти от един и същи вент. Ама не, чакай, то като отидеш на вент и ти се телепортваш, ти май не мога да вентваш. Можеш. И то ще телепортне преди да вентваш. Да, но след това като влезеш пак в вента... Не става. Да. Значи кой има кулдаун или така? Това трябва да го пробвам. Да. Не, защото ти като се портеш във вент, ти не мога после да влезеш. И... Ти като тръгваш да влизаш, тото портва някъде. А чакай, дори няма кил, но... Не знам, искате ли да вотнем Трейка? Пак ти казвам, не съм аз. Ванка, ти какво смяташ? О, аз никой не съм видял, аз нещо не мога кажа, брат. Ванка, бяхме двамата в електрика, отиде да си правиш таска отстрани. И аз станах на Донолода, да Донолода ми ме портна. Виж, възможно, аз нищо не съм видял, никой няма да обвинявам, брат. Вижте, според мен Терик, тъй като аз видях анимацията за вента. Ама преди това не се беше случило. Ти излязах до тебе до вента. Да, излезна до мен и после пак влезна във вента. Аз опитвам да влезна от 5 секунди там. Не знам, може и да се бъгнала играта, не знам. Аз правя фул руска рулетка и не ми покажа. Аз съм почти 100% сигурен, че Терик. Не, не съм влизал. Значи сега може да го кикнете, може и да скипнете. Ама не ме киквете, не съм близо! Нищо, може някои хора да искат руска рулетка. Ей, Фокс. Три пъти. Да, три пъти, окей. Три пъти. Аз вотнах за Трик. Добре, волтвай.
Не съм аз. Имам идея, просто сега всички отивате на саботаж, аз ще останам на бутон. И ще имаме втора руска рулетка. Плюс, че сме 7. Айде. Аз знам, че не сме киквали никой. Да. Ванка, Алекс, да, вотвайте. Да, не ме вотвайте, защото ще ви дъбъл килнат. Ще видим. А може би ще убием един импостър. Е, сега се чувствам тогава. Да, ще фул руска рулетка. Така, аз ставам на бутона, всички останали отивайте, ако има саботажи. Така, така, така. Окей, бутон, бутон. Бутон, 9 секунди, 8 секунди, 7 секунди, 6 секунди, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Сега. Нямаш саботаж. Какво? Нямаш саботаж. Да, нямаше. Какво правим сега? О, да, има... Не знам, според мен може да комитнем на това, че може би бяха Терика и Алекс, с което си мисля. О! Кои бяха? Айде! Бай!